всички уния привърженици на футболен клуб Ливърпул, които стоят тук с нас и се молят с домовете и чадата им за тяхното здраве и спасение. На Господа да се помолим, Господи, помилуй за този богохраним град Монтана, за уния, които живеят, пребивават в него, за тяхното здраве и спасение. Господи, да се помолим, Господи, помилуй за високопреосвещеният митрополит наш Даниил, честното презвитерство, за дяконството во Христа, за всички църковнослужители, православният български народ. На Господа да се помолим, Господи, помилуй, за да се освети тази вода, чрез силата, действието, слизането на Духа Святаго. На Господа да се помолим, Господи, помилуй, за да слезе върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица. Господа да се помолим, Господи, помилуй, за да бъде тази вода дар за освещение и прогонваща всяка съпротивителна сила. На Господа да се помолим, Господи, помилуй, за да и се изпрати благодатта на избавлението и благословението на река Йордан. На Господа да се помолим, Господи, помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, при рабите ти, които стоят тук и се молят, и изпрати през Светия Твой Дух да освети тази вода и дай на всички приемащия Твои раби, стоящи тук с нас и молещи се, с домовете и чадата им, премахване на страданията, прошка на греховете, изцелени от болки, освобождаване от всяко зло, а тъй също освещаване на това ново начало, защото се благослови Твоето пресвето име и прослави Твоето царство на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Човеколюби